Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Happy Wheels. Започвам с първо ниво, което е направено от вас за мен. Обещах да играя вашите нива, така че да се захващам за работа. Сега пък имаме харпуни, успях да премина през стрелите, през харпуните трябва обаче да съм по-бърз. Хоп! Малко не се получи. Започваме с следващото ниво. Онова беше твърде трудно. Да видим дали това поне ще успея да преодолея леле мале трапове. Сега имаме планини за изкачване. Чакай! Мале, харесва ми за сега. Какво има тук? Вау! Това е нещо невидимо. Проблема е, че не знам как да го изкача. Демит! Хоп! Мале, добре, че главата не си чупих. Какво стана? Леле! Трололололо! Минах го и сега ще умра, нали? Това е краят, смърт. Следва ниво за убиване. Тук ще кълцаме главички. Леле, чакайте бе. Ето как се правят кремвиршите. Слагат нещо. След това идва косачката и... Готово. Започваме с следващото ниво, което малко наподобява паркур. Оп, мале. Аз почти прескочих всичко. Сега какво следва? Опасно. Ами добре. Значи имаме бебета убийци. Опа, и възрастни убийци. Така, бебетата няма да ги закачам. Ех, съжалявам много. Но той си замина. Млад, все още не изпита удоволствията от живота. Еми, какво да го правя? Така му било писано. Това ми хареса. Така. Само сега стои далеч. Леле, трябва да му откъсна главата. Не, ще го пощадя. Или пък не. Не ми се получи. Моля ти, използвам като трамплин. Ми, горе-долу. Остана само дядо Коледа. Хоп. И него го запазихме, за да има подаръци за децата. Не! Стой, стой. Не падай. Жив ли си? Добре. Сега е време за малко пого джъмп. О-оу. Чувам неща, които не ми харесват обаче. А, добре. Хоп! И сега е последният джъмп, който ще ме изтрира някъде в небето. Така! Хоп, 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 хоп! Чакай, чакай! Леле! Ето финиш лайна! Shotgun and knife. Сега ще ви покажа колко добър убиец съм. Леле, направо го откъснах детето! Искам детето! Така, останаха ни само два найфа. Хоп, леле, пропуснах с първият. Остана ни само един последен. Бум, хедшот! Сега ще станем свидетели на нов полуджъмп, който е с топки и пише да преминем без да докосваме топките. Тъй, вярно, сър. Ако ги докоснем, ще стане нещо много лошо и не искам да разбирам какво е то. Хоп. Бум. Ей, пипнах го. Ето какво е ставал. Надува се като балон. Welcome to Arena of Fate. Първо ниво, Swordman. Ай-я! Щупих ли ти ръцете, а? А, така. И се самоуби даже. Арчър. Знаете как влизаме на арчерите с високо вдигната гума? Хоп, пропуснаме бързо атака, докато не е презаредил. А, така. Very weak. Оле-ле! Ножове! Сине, благодаря ти, че ме спаси! Защо ми стара така задника, ако не е тайна? Той ми се качи до раменете. Леле-мале. Тук имаме стъкло. Добре, стъклото ще го потрошим без проблеми. Бум! What? Защо ръцете ми се откачиха? Какво стана, бе? Все още съм жив, но не мога да карам своето колело. Този кинжал ме уби отвътре. Не, проклет да си, асасяне. Историята на един кристал. Това е кристалът на Земята. Центърът на Земята, както и ядрото. Ако кристалът бъде изгубен, Земята ще бъде унищожена. И не! Току-що някакъв бандюга го открадна! Боже мой! Бързо! Да спасим Земята! Ние ще бъдем супергерой! Аз трябва да намеря този кристал, да! И след това да го използвам, за да унищожа Земята. Слайм! Бум! Оле-ле! Замеряме с Дини! Ох, колко лош слайм! Ама поне е вкусен, бе. Оле-ле, Арчър! Прободаме! Мале! Каква е тази стрела?
Тя е по-голяма от мен. Оле, ръцете ми! Как ще хвана кристала, когато съм без ръце? Интересно. Добре, ще го измислим, когато стигнем до там. Трябва да внимавам в тази гора, защото ще бъде опасно. Така. О, бандит! Умри! Не! Той се написа алкохол и се хилна! Демит! О, не! Обстрелваме! Бързо! Умри! Това ниво ми харесва. Така. Да видим още колко човека трябва да убия, за да стигна до кристала. Следва продължение. О, искам продължението. Rope Swing Neon плюс, че е 3D. Това ми харесва. Алеле мале. Добре, тук трябва да бъда много внимателен. Леле, не трябва да стигам до стените, защото те са смъртоносни. Хоп, топка стайл. Надолу. Оу, щупих си кръка. Спечелих. Домино. Оооо, започва се. Пада. Сега този джет ще бъде активиран. Той ще удари това тук. Пада, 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 пада. Сега топчицата. И... хайде! Бум! Сега това тук. Бум! И... това беше яко. Подът е от лава, част втора. Поне ми е показано на къде разкачвам. Трябва да скача на лампата. Ми качвам се, щом така трябва. Леле, паднах! О, качих се на това. Супер. Това ще бъде обаче малко сложен джъм сега. Напред! Супер! Още малко напред. Леле, какво стана бе? Трябва да взема тази стотинка за разпечеля. Добре, вземам я. Вземам я! Йес! Така, започваме. BAMHIX Challenge. Step 1. Ух, разкарай го това нещо от мен. О! О! Мале, направи го! Така, това, как да го прескоча? Демит, много съм некадърен. Готово. Сега какво следва? Това обаче малко ми пречи. Оу, оу, леле. Finish line! Преди да приключа с това видео, искам да ви кажа да напишете най-любимата ви моя фраза долу в коментарите. Освен това, ако клипа ви е харесал, да го харесате и да се абонирате, ако вече не сте. Благодаря ви, че гледахте, и до следващия път.